Миличко, ще хапни ли бубинка? Ела, ела да видиш. Ела да хапнеш пеленца. Ето тук хапна пеленца. Не, ти не дей, ти не дей, остави го този болничък. Нека да хапне, тъй път след това си ти. Хапвай, миленко, хапвай пеленца. Всичкото да го изядеш, всичкото, всичкото. Две котъчки консерви с мила. Зеленичките. Май няма да го изядем всичкото. Щом още отнеса. Иди, миленко, хапвай още, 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 още. Нищо не изяди. Искам всичкото да го изядеш. Няма така да го изкарваш. Ето трябва да едеш, ей тук. Не, така, ти бъде папаш там, пеленце. Там. Там, миличко. Ай, бебенко. Айди, слънчица. Ото хубавото кученце. Хубаво кученце. Миленко. Миленка душенка. На бати. Иди, пеленце. Колко е хубаво. Виж, Душко иска всичко да е из папа. Ама то за тебе. Което останеш, го изда той. Така че, яш, преди да се е намесил. Не? Всъщност я да дема да го оставим. Няма да... да го увлече. Виж как ядеш, ще ти изяде храната. Ще ти изяде храната, трябва да ядеш. Хапвай, миличко. Ето. Хапвай, слънчето, искам да го изядеш. Моля те. Страшно ще ме зарадваш, ако го изядеш. И се си мисля, че го изяде. Още ми е болничко. Айди, бубинка. Хапни, миленко.